Значи, ние тук сме едно комьюнити, че не мога да сетя каква е думата на английски, да си покажа между другото, криптотенската, че днес на Коледа съм с на Елица криптотенската, зверски якия дизайн, тук с To The Moon и с Ходъл ето тук и с китарката си дрънкам от време на време. Та, сега всички шеги на страна. Страхотно такова комьюнити сме си създали тук в българския крипто канал. На 550 сабскрайбера сме вече. Всеки ден си говорим, пишем в чата, в страницата поставяме мимове и такова. И новини, как да кажа, важните, които не искам да чакам до на другия ден да ги покривам, просто съм ги пейснал, включително прием за вечер нещата, когато бяха и така нататък. Края на 2020 година е. Моите очаквания, че 2021 година ще бъде еквивалентен на 2017 година, за други ми както 2017 от 1000 стигам до 20 000 долара, така още чакам от 20 000 да стигам до 200-400 000 долара до година. Много важно ще бъдем за нас всички, които сме тук, да образоваме, да помагаме на хората, новодошлите в крипто. Една от главните идеи на криптовалутите е да няма нужда да имаш доверие на никого, да бъдеш самостоятелен, да бъдеш отговорен, да си пазиш сам портфела и твоя private key и така нататък. Очаквам да има много новодошли през 2021. Моята прогноза е, че примерно канала в момента, ако са на 500 сабскрайбера, аз очаквам 2021 година да завършим поне на 5000 сабскрайбера. И това го казвам, защото просто има много нови хора, които да гугълнат какво е биткоин, да гугълнат как да купят биткоин, да искат да забогатеят бързо и така нататък. И ще е наша работа, защото за мен това наистина аз го приемам като ангажимент, като отговорност, като работа, да помогне на тези хора да разберат правилно какво са криптовалутите и че това, как да кажа, не е... Първо, не е zero sum game, не е всеки, когато някой нещо печели, друг някой да губи. Второ, че това просто е нова технология, която до сега не е съществувала и заради това е много трудно хората да могат правилно да я оценят и да я сравнят с друг, защото хората я сравняват с злато, сравняват с акции, сравняват с финанси какво. Market cap на биткоин достига market cap на Apple, няма никакво значение, напълно различни неща са. И не на последно място, всички тия измами е много важно да не такова, да не нали, по-малко българи да изгорят. Ще има, без съмнение, такива, но колкото се може по-малко. И не на последно място, сещам се за две неща и това го казва напълно отговорно и на 100% с, как да кажа, с лицето си и с думите си за това, което ще кажа. Българската крипто-биткоин асоциация, който беше там, на мен звучи нещо много фиши. Дай ми тук едни биткоини и след това ще си в центъра на нещата. В центъра на какво? България е най-бедната държава в Европейския съюз. Колко български биткоин core девелопери има? Почти никакви няма, ако въобще има някой, не знам. Друго нещо, което се сещам, просто наскоро ми беше припомнено за него, е, има, не знам какво е, общност е на ръка, Crypto Kings, която, как да кажа, прямо ти казват сега, купи е той ауткоин, продай е он и ауткоин и ние ще казваме как да търгуваш, така нататък. Аз лично слушам само себе си. И аз заради това не давам съвет. Никога тук не съм казал, купувайте LINK, купувайте XRP, купувайте Litecoin, купувайте не знам си какво. Гледам просто пазара, гледам и график как се движат, но никога не съветвам никой какво да купува, просто защото е грешно според мен. Всеки трябва сам да си носи кръста, сам да взема тия решения. Ако искате професионална услуга, да, вземайте от някой, но някой, който да носи после отговорност. На мен прямо ми идва на ум BlockchainBG, българската компания. Ако тя в договора имаше нещо от рода на. Ако ние направим загуби върху твоето портфолио, ние ще покрием загубите, добре, но приложението те казват, просто задържим 20% от печалбите. Да бе, окей, аз мога да задържа и 100% от печалбите, като аз търгувам, нали не е в това въпроса. Та, да се върнем на тема купуване на аутове, инвестиране в криптовалути и така нататък. Моето мнение е, че всеки трябва сам да се информира, сам да си взема решенията и да си носи после кръста. Ако човек се чувства недостатъчно запознат и така нататък, да се доверяваш на други хора, особено без да имате договорни отношения, които държат хората под отговорност, за мен е просто става наистина като едни залози в едно казино.
Надявам се, че всички вярваме тук, че биткоин е най-сигурната криптовалута, една от малкото, които най-вероятно ще има и след 5, след 10 години. Казвам, една от малкото, която ще ги има след 5, след 10 години. Много правилно си подбирам, нали, подбора на думите. Мнозинството криптовалути ще се лежат следващите 5-10 години. И така, и мислям беше, че на българския криптоканал, на всички нас, защото аз може съм лицето на българския криптоканал, но всички, които сме в чата, всички, които сме в Facebook страниците и така нататък, всички заедно е наша, как да кажа, и привилегия, и отговорност да помагаме на новодошлите, а такива много ще има през 2021 година. Така че да си починем покрай празниците, да заредим с енергия и 2021 година сме готови да запалим двигателите, един голям буран, поне 300 000 долара за биткоин да ударим, и всички заедно да се радваме, че сме били, как да кажа, от тия, които са интересували, тия, които са видяли стойността в тези неща по-утрано. В неделя, в 11 часа, ще бъде света на криптовалутите, ще имаме много интересен гост, а пък другата седмица, само с да погледна календара, другата седмица, понеделник е 28-ми, 31-ми е четвъртък, значи от 28-ми до 31-ми ще има предаване Добро утро крипто. На 1 декември петък, няма да има петъчно издание, ще съм на 1 януари имам пред, ще съм почивка и след което от 4 януари си започваме отново с Добро утро крипто в 9.30 всяка сутрин. До неделя в света на криптовалутите. Чао, весели празници на всички, весел Коледа и така.